Днес ще правим едно ниво заедно и това ще бъде доста готино. На мен ми харесва поредицата. Ако ви харесва, искам да ви дадете на другото видео 3 лайка. Ако има 3 лайка, ще продължа поредицата. Аз мога да не снимам, но според мен това ще е забавно поредица. Но виж как се правим за начинаещи. Ха. Тук има някакво клинче, тук няма. Винаги може да добре стиш. Ето го трона, но тук има хати малко. Ще взема и ножиците за всеки случай. What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything. Не виждам която е стена. Ха-ха. Задаш и лата. Малко подихна я. Бук. Казвам, че не трябва да се присмиваме с тези неща. Тук това съжалявам. Това ще ви покажа. Ние не трябва да се присмиваме на хората. Стъпка и деца. Уране. Господи. Знам се, че си тук, не ми кажи тук. Става един басейн. Ако искате да си вземете бензин, мисля, че го има в гаража. Няма да проверим, за да ви кажем да се разкарвате. Да сложиш тук има бензин, ако можете да го вземете. Аз просто не. Къде бърна, бе? Бъгвай. Защо си ми тази? Това музичка. След това ще стане. Това музичката спра.
did the fire suddenly stop burning? Сором. Снимаме... Да бе, стига пилка бе. Не ми интересува, мога и без звездички, мога и с халамби, добре фане да ви гледам рекламите за парички. Сега, този гладен, тя играта е богатата го. Тя има много голям имот, а и има доста стари в него тече. Видяхте как се прави това видео. За питащите, които няма такива много има, можете в този канал все пак в ниво какво ще е. Я да видим по интрото на малките яки филмчета. Пак нещо трябва да ги засипваме с тялото. Това е чаватина, където мислих, че трябва да го правим нивото. Хора, има много новина. Вече през това приложение може да чувате този, който говори, когато просто аз видеята ще станат много по-интересни. Добре, госпожо. Аз къде отивам без жълто? Тук го намира. Къде е жълто? В кухнята в един сив шкаф го има. Как да бягате за начинаещи ви? Братета. Извинявайте, госпожо, че правим такива гарни номера. Съжалявам, че вие сте такава госпожа.